И здравейте хора, аз съм Драко на 5 и днес ще играем The Long Drive. Разцъках малко играта, вече знам контролите, така да кажа. Охо, тази игра, тази... Чакайте. Нещо падна тук. Както и е. Готов вече тази кола, не знам колко е бързо, но ще видим. Отваряме тук. Чакай, ние скъпни тоса. Виждате, че има и мотори с педалета. Има и още един друг мотор, но да, като се опитам да я превърта, като се опитам да нещо такова, взимам тия патрони, пушки, така. И отивам, почваме. Аз тук съм си изключил някои работи. Аз съм си изключил да не съм гладен и да не пия вода, защото... Така, за какво ме е сега това? Не ми трябва, това е на дизел. Разчетах малко, разгледах къщата в тия варени. Алкохол, това... дизел е това. В тия варени разгледах какво има. И сега ще сипаме 23 литра. И тази кола изглежда малко на голфа, но обаче средниците изглежда само на голфа, но ще другите отзад. Може да играем и онлайн, ама брат не иска. И заради това не играя онлайн и не знам дали ще правя други епизоди на тази игра, защото много пътора, много прекъсвам пътуванията ми и да. Това да го затворя. Отворя. То влезна вътре на нея. Повърши така, и там има още една. Разгледах къщата тук и сега тръгваме. Тръгваме на пътя 6. Разгледаме гума, няма ми трябва. И тръгваме, това мога да намасям нищо. Всяка си намеря малко за песните. Ще видя как се стига. Майко! Аз съм много добър в това, много малко назад. Много през това време да отивам да кача мотора отзад в ластето. И ако искате, ако ще го кача този клип, може да го кача. Ако искате друг път този сейф да ви така да кажа да го запазим и да направим нов сейф, ама с педалетка или с мотор, не знам, сигурен, което ми се падне първо. Така това не ще да поднесна. И да. И тази игра съм я видял от Мистер Джакпот, мога да правим и поредици на една друга игра. Ама не знам, ще видим. Ако това се даде много гледане лайкове, защото аз малко лайкове. И преди това играх на GTA 5, ама не знам, що сега всички видеа не внимавам, имам само една. И другите не внимавам. Не знам що. Ама сега не знам какво. Малко ще усиля шот да се чува. После ще видя как ще е. Майка. 360
И взех още едно 360, ама няма скорост. Мисля да не сменя предната гума с резервната, защото трябва да се намеря нови предни гуми, защото много поднасят нови задни, защото не стават за нищо. Без и тръгнах без да изтъркам колата с картина. Просто сега се малко отвътре много шумно. Чакай да намалим. Идеално. И сега само ще търсим не спира да поднася, ама се набира бърничко, като да така да кажа. Да няма виждате готово или сколько сили хватаме. Аз не знам дали се чувам, после не знам дали как да говоря, но все пак дигнах на 100 и там нещо 130. Не знам как го държах, ляво-дясно и го държах. Сега слизам да ги сменям, защото повече това не мога да гледам. Само да липни. Аз за какво направо не смених гумата, не знам, ама слагам това. Там. Арго. Трябва и друга такава гума да сложим. Защото така сега ще проверим пълно. Но не мога да аз загубим на другите сега и пълно. Добре. Каквото ми. Още нищо не сме намерили, само карам нещо, нищо не съм намерил. Вече се отчаивам да търся някакви неща, защото нищо не съм намерил. Главно ще ходя по пътя, защото ако се загубим, много повече шанс да намерим някакви къщи и други работи. Аз вече пусках работа. Вече още не съм минал 130, а вече минал 130. Какво има там, бе? Намерихме нещо, бе? Намерихме нещо! Вижте тук! Така. Да гледам колата. Нищо няма, аз съм баснато на нищо няма. Готово? О! Така как ме почне? О, чакай, това може ли да прегрее? Може да прегрее. Добре, че това го намерихме. Аз това умря. Ще го сменим това, защото без това не трябва да прегрява, защото ако прегрее, после ще трябва да слизам, да го чакам да... Абе, не знам каква е думата да го кажа. Има 73 патрона. Аз имам още 200 в колата, и 200 в бат, това много, аз са лова е опа.
направиш дясъл. Тук не намерих почти нищо интересно освен това. Аз това мога да взема, но запомня. Без това колата ми... взимаме тази с нас. Ама не знам как да я кръста. Така е. Да седи на предната седалка. Тя малко стои нищо, няма. Това как ме стесна, че е някак човек главата е. Как не е нищо. Ана бе, лава. Не иска да бъде. И тя няма. Радиатора малко излиза, ама нищо. Аз съм слагал на Лада комби радиатор от автобуса, но нищо. Автобусите имат ли радиатора или беше от тир? Не знам от какво беше. Беше от нещо много голямо. И съм слагал врати голф на това, да ви казах казиво, как се казваше, забравих го. Сега просто трябва да карам, защото иначе няма какво друго да правя. Да спре къде да отида. Къде да отида. Дай се видим какво да вече. Ще го извадим. Това правим. Това правим. Да върнем тук да не мога. Не мога да извадя, аз не да не знам какво има да гледам тук. Не мога да извадя. Не мога да го извада. Аз не гледам пътя, гледам само това, които се блъскам на къде. И тогава ще стане зле. Майко! Дет ми късам да се удара. Защо не мога? Има нещо там. И там, не се произвежда. Видим тук какво има. Има газ, взимам го. Тук какво има? Има масло, не го взимам. Толкова се бия и тук. Най-накрая ще видим какво е това. Има... Чакай, като цъкна 4, това са цигари. Ще взема една, кой да го правя? Аз взех още една белезка. Не! Искам само да оставя цигарите там. Ако не ще има цигари. Това. Сега така ли? Готово. Това взимам. Опа. Това взимам. Цигара първам вътре. И това взимам. Масло. Опа! Паднаха ми патроните, ми паднаха, цигарите паднаха, не знам, защото не да лягам да стоя. Това ми дава да лягам да стоя. Къде да засилам да държи цигарата, да си стоя. Просто се разсъдам на тук, гасим колата, бирам вече нещо. Айде това. Това много шумно спенето.
Айде готово. Така че да не видим, това е победил. Айде готово. Опитам се да бия речна, да гаса колата и да следва. Не мога да направя. Само две неща намерихме, не са интересни, нищо, но все пак ги намерихме. Мога да намерим още едно и отиваме на едно. Ще видим колко километра сме минали, 100 е. Тук пише колко километра точно сме минали, 120 почти. Само става това, 120. Естествено, и да какво? Малко! Да поставя. Какви пожарства? Мървешно да поправиш телевизията, Айде. и да бъдем компютъра преди 2 дена. Всяка ведно ти е... О, майко! Представяш ли си така съм мърдала? Баре, махни се! What the fuck? Сега трябва да изкарам всичко. Не искам да кажа. Аз помислих, че Баба, ще ти излезни да говориш някъде другаде, бе. Това не е било по някакъв моя начин. таблет не искам да го видя, защото е моя таблет. Толкова пъти спаднах N20. Те неща се замърхме, на мен за какво са ми звънили, не знам. Какво на това таблета? Аре, бе! Тари мани се! Че, ти снимаш ли? Не! Добре. Снимам, бе! Аре, махай се! Има видео на The Long Drive. Сега се качвам и тръгвам. Оп, оп. Не знам дали стана лесно. Телевизия се толкова да има нещо. Аз мога да правя и на... Аз имам още някакви вид, дет не съм ги превъртял. Значи играем на тях. Ще има и на Goat Simulator, ще има клипове сигурно. Не знам. Губи отстрани, губи сколько. Мисля да тук да приключим първи епизод. Не знам дали ще ми е харесало, но не се видим. Само да минем малко по-натам. Още едно нещо се решили. Да. Така си го мисля, че онова там е тежко. Какво? Какво беше това? Какво? Какво е това там, бе? Не знам какво, ама изглавя колата и отивам. Защото още един път се баснах, вече си боядисах колата в нов цвят. Нарича се червено. Аре бега от тук да ти не направя. Ако басни гледам, стана толкова малко, не знам. Аре бе, излиса бе, айде готово. Готово. Не е готово. Това е направил Battlefield, докато е паднал, ама не знам как се е случило това. Няма конца там, не знам, че е седи да се. Ама отивам към него. И чакай! Това е кораб, бе! Къде се види?
И тук мога да намерим, не знам, Опа. мога да намерим. Върна си левършника. Емти, бат, тук е само емти ли има? Да, гледам. Тук от тази страна ли е? Не явно. Охо, Долу беше добър тук. празни ли са, бе? Трябва само Върна дизел си да бай, намеря всички аутфити. и тръгаме. Да, сложа дизел. Сега ще кажа на 100% Само дали дизел. са върнали аутфити. Дизел, малата. Бато, спри да вика живеда ти. Охо. Оео. Къде е ли го това тука? Некъде едно само няма ли дизел, Само ми кажи, бе? само ми Дизел. кажи, че Не. малко е съм добре. Дизел. Казах ли би, бе? Дизел 14 литра ще ми стигнат, аз налях Аз съм 20 просто гениален. литра. Аз съм гениален, разбираш ли? Бабе, не му книва, не виж ли, че снимам, бе? Баз мой кончика. Ти ще имаш 0,0 виори, Сигурно? Сега е по-интересно. Ме интересува, аз му казвам да мъкнем тия двамата нещата. Повика, ти! Бачи, нямам готов дизел, отивам да търся още. Ако има, ако ми стигне, не знам дали ще ми стигне. Аре, бего. Ще отида да намеря още малко дизел. Много малко ми трябва. Дизел! 29. Второ дизел, видяхте, аз съм много добър в откриването на дизел. Аре, бе, искаме да стаи сега, сега ще го сложим от отзад. Ето, пробвам. Ай, пробвам. Това мърда ли, бе? Това дори не мърда, бе. Дори не мърда, бе, гледай, бе. Не мърда, забивам много рязко и то не мърда, ама аз къде видях. Не там съм, бе. Там ли съм? Да, там съм. Като доближа и то не се вижда. Бати. Да, напълних си резервуара с 40 литра. И до тук ще приключвам този епизод. Сега сейфвам, излизам и... Чакай. И ай, чао!